Здравейте и добре дошли в моя канал в YouTube. Днес ще говорим за Венера. Това е планетата на любовта, хармонията, красотата, всичко, което ни създава удоволствие, както и на финансите, начина по който така възприемаме нашите финанси. Бих започнала с това да кажа по няколко думи за всяка една Венера, като отделно ще направя и подробни видеа за всяка една от Венерите и това, което ни дават. Имаме 3 огнени Венери. Огнените Венери те действат и са по-импулсивни, като започвам с първата огнена Венера, която е в знак Овен. Венера в Овен обича динамиката, обича действието и начинът, по който Венера в Овен изразява любовта си е чрез действия, чрез това да прави нещата, да инициира. Обикновено при Венера в Овен любовта бързо започва и бързо си отива, като цяло знак Овен, където имаме Овен в нашата рождена карта. Там се показва в коя сфера имаме желанието, обаче нямаме тази дисциплина да продължим нещата. Така че понякога хората, които имат Венера в Овен, те имат това желание да действат, но то не е чак за толкова дълго време и не е чак толкова дългосрочно. Минаваме на следващата Венера, която тя е в земен знак. Венера в Телец. Венера се чувства най-добре в два знака, в Везни и в Телец. В Телец тя се намира на своето място, тъй като по принцип управлява този знак. Хората, които имат Венера в Телец, те ценят красотата, ценят стабилността, търсят връзки, които да са дългосрочни, които да са стабилни, обичат удоволствието, красотата от живота, обичат храната, обичат съня, обичат партньора им стабилно и като цяло може малко по-бавно и по-трудно да се отварят във връзките им, но когато го направят, те наистина се отдават на партньора, лоялни са, много са стабилни и така имат много хубава любов, приятна любов за човека отсреща. Знаците, които най-добре познават любовта, това са Телец и Везни. Както казах, Венера ги управлява тях. Минаваме към Венера в Близнаци. Венера в Близнаци, тя предимно говори. Когато тя обича някого, тя отива и му го казва. Отново, тук няма много стабилност, това е въздушен знак. Може любовта просто да се превърне в говорене, в думи, понякога думи без действия също по Венера в Близнаци, но любовта на хората, които имат Венера в Близнаци е доста лека. Те обичат да не са много ангажирани с партньора, обичат да имат свобода, обичат и ценят приятелството. Партньора им да бъде техен добър приятел. Възможно е техни приятели да ги срещнат също с техния партньор. Минаваме към една много топла и грижлива Венера. Венера в Рак. Хората, които имат Венера в Рак, те са много топли, много грижовни и начинът, по който изразяват любовта им е по-скоро чрез действия, които да създават топлота, уют, грижа. Венера в Рак знаят какво е дома. Обичат дома, обичат родния си град, обичат родното място и по принцип, когато влезат във връзка, искат да живеят с дадения човек, търсят някой човек, търсят партньор, с когото могат да живеят заедно, с когото могат да градат дом и семейство заедно. И следващия знак, това е Венера в Лъв. Венера в Лъв обича децата, обича съправлението, обича вниманието, обича да бъде център на нещата, които се случват. Хората, които са във връзка с Венера в Лъв, в връзките им, могат да бъдат малко по-притежателни към партньора, по-ревниви, ако човека не им дава внимание и грижа. Но пък Венера в Лъв имат много голямо сърце и ако реално човека ги кара да се чувстват специално, то те са много дадени. Също така езика им на любовта е това да дават внимание на човека и те отново огнен знак са, така че действат във връзката, правят неща за човека, но условието при тях е колкото повече човек отсреща им дава внимание и енергия и поставя на първо място, те толкова повече го правят същото. Венера в Дева
е малко по-взискателна. Венера в Дева, езика на любовта и е това да прави неща за другия човек. Но там има условия. Венера в Дева по принцип е доста аналитична, критична и хубаво е да внимава с критиката към партньора, но при тях, когато харесат някого, тъй като е земен знак, те са отдадени, лоялни, търсят дългосрочност в отношенията си, но така малко по-бавно и трудно се влюбват в някого. И минаваме към Венера във Везни. Отново това е най-силното разположение. Също Венера в Телец и Венера във Везни. Венера във Везни познават какво е партньорството най-добре. Те умеят да правят компромиси, те слагат баланс във връзката, отдадени са, много силно обичат, мислят за другия, понякога прекалено много. Има възможност Венера във Везни понякога да не знаят какво точно мислят, тъй като възприемат мислите на своя партньор като техни и на всяка цена искат да запазят баланса във връзките им, което понякога ги кара да губят тях самата връзка. Но наистина имат много силен усет към естетиката, към красотата, към удоволствията, към компромисите. Имат много силно интуитивно чувство и за връзките им, така че се справят наистина много добре с техните отношения. И минаваме към Венера в Скорпион. Венера в Скорпион се чувства малко странно в този знак. Венера в Скорпион е така най-склонна да чувства ревност. Доста по-сексуални са от останалите знаци, отдадени са, могат понякога да се посебват от партньора и това да бъде по-нездравословно, но хубавата част е, че те наистина са много лоялни партньори, обичат много силно, търсят хора, които са дълбоки, които оценят дълбокото свързване помежду им. Венера в Стрелец обича да пътува. Често хората, които имат Венера в Телец или в 9-ти дом, имат партньор, който е чужденец, който живее в чужбина, или имат връзка от разстояние, имат интерес към различни култури, също и се занимават дали имат висше образование или нещо, което някакви учения, някакъв вид, може да са духовни вярвания, които да имат така силно изразени, обичат да пътуват също така. Търсят свобода във връзките, искат да имат свобода, търсят партньори, които да им дават доста свобода. И Венера в Козирог. Венера в Козирог обича дългосрочните цели и има дългосрочна визия за връзките си. В принцип Венера в Козирог е фокусирана върху своята кариера, така че Венера в Козирог връзките са малко по-назаден план като цяло. Могат да работят заедно с партньора си също, да срещнат партньора на работно място, или пък тяхната връзка да има нещо дългосрочно, което да ги свързва. Някаква цел, някаква визия, което да ги свързва. Венера във Водолей най-често среща своите партньори чрез приятелите си. Венера във Водолей отново си обича доста свободата, въздушна е, цени приятелството във връзката. Като цяло Венера в Водолей често участва в някакви общности, в някакви организации, нещо с много хора. Обичат хората, обичат света, обичат големите дейности, които да се грижат за цялото. Те мислят за цялото. Понякога им е трудно да са във връзка, просто защото фокусът им е върху големи групи хора, а не върху един човек. Но доста си ценят свободата. И последната Венера в Риби. Венера в Риби е най-духовната. Има интерес към духовното, към астрологията, към връзката с Бога, към религията. Могат да си създават илюзорни образи за техния партньор. Могат да не виждат партньора както реално е самия човек. Но са много романтични, отдадени, топли, грижовни. Минуса им е, че понякога играят ролята на жертва и обвиняват партньора или другите за нещата, които им се случват. Но Венера в Риби е много романтична и отдадена и това е точно идеализирането на тази любов. Ако желаеш личен анализ на твоята Венера и на твоята натална рождена карта, свържи се с мен в Instagram или в Facebook.